Шримад Бхагаватам, песен 2, превод и коментар от Шрила Прабхупад, глава 7, системни инкарнации. Нарада, божествената личност в инкарнацията си Хамса Аватара ти придаде науката за Бога и за трансценденталното любовно служение на Бога. Той бе много доволен от това, че му служише с огромна любов и искреност. Той ти обясни подробно цялата наука за преданото служение, която могат да разберат само онези, които са отдали душите си на Бог Васудева, божествената личност. Във формата на инкарнацията Мано, Богът стана потомък на династията на Мано и подчини на властта си царете злодеи, подчинявайки ги с могъщото си оръжие своя диск. Не помрачавано от нищо, славата на управлението му се разнесе навсякъде из трите локи и стигна дори над тях до най-висшата планетарна система във Вселената Сатя Лока. В образа си на Танвантара Богът мигновенно ликува вечно болните живи същества чрез олицетворената си слава. Само над него полубоговете дължат дълголетието си. Затова всички възславят божествената личност. Той взе свое тяло от жертвоприношенията и сложи в Вселената началото на медицината, науката за лечението. Когато управниците, наречени кшатрии, се отклониха от пътя на абсолютната истина и пожелаха да страдат в ада, Богът в образа си на мъдреца Парушурама изтръгна от корен тези изродили се царе, които бяха като тръни по тялото на земята. С острата си секира той посече кшатриите 3 по 7 пъти. От безпричинната милост към всички живи същества във Вселената, върховната божествена личност се появи в рода на Махараджа Икшваку с пълните се разширения като господар на вътрешната енергия Сита. По заповед на баща си Махараджа Дашаратха той отиде в гората и много години живя там със съпругата си и с по-малкия си брат. Десетоглавият Равана, който притежаваше огромно материално могъщество, дръзко скърби Бога и с това заслужи гибелта си. Божествената личност Рамачандра бе усет от мъка заради раздялата си с скъпата си любима Сита и погледна града на врага си Равана с очи почервенели като очите на Хара, който искаше да изпепели небесното царство. Големият океан се разтрепера от страх и му стори път, защото жителите му, акулите, змиите, крокодилите и други водни обитатели се измъчваха от изгарящата топлина на разгневените огнено-червени очи на Бога. По време на двубоя между Индра и Равана, слонът, който носеше на гръб небесният цар, удари Равана в гърдите, но хободът му се разби на парчета, които се разлетяха и озариха всички посоки на света. Преизпълнен с гордост от могъществото си, Равана започна да се разхожда сред стражаващите си войни като завоевател на целия свят, но когато зазвъня опънатата тетива от лъка на Рамачандра, божествената личност, ликуващия му смях миг секна и той изпусна жизнения си дъх. Когато върху земята тегнеше бремето на бойните сили на царе безверници, Богът дойде заедно с пълната си часа, за да обличи страданието й. Той дойде в изначалната си форма с прекрасна черна коса и за да покаже трансценденталната си слава и извърши необикновени дейности. Никой не може да оцени истински величието му. Няма никакво съмнение, че Бог Кришна е върховният Бог. Иначе как ще да уби грабаната демоница Путана, докато още беше младенец в скута на майка си? Как ще да преобърне с кръчета количката, когато бе едва на 3 месеца? И как още пълзейки по двора щеше да изтръгне из корен двете дървета Раджуна,
които бяха толкова високи, че върховете им сякаш стигаха небето. Никой друг, освен Бога, не е в състояние да извърши подобни дела. А когато пастирчетът и животните пиха от отровената вода на река Ямуна, Богът, който бе още дете, ги съживи с милостивия си поглед. После, за да пречисти водите на реката, той скочи в нея като на игра и наказа Каля, отровната змия, която се спотаваше там и бълваше с езика си отрованата лази. Кой друг, освен Върховния Бог, е способен на такива удивителни подвизи? А същата нощ, след като бе наказана змията Каля, когато жителите на Враджа Буми спокойно спяха, сухите листа в гората се подпалиха и изглеждаше като че ли всички са обречени да загинат в избухналия пожар. Но Богът заедно с Баларама ги спаси просто като затвори очи. Ето такива са свръхчовешките му деяния. Веднъж пастирката, осиновителката на Кришна, майка Яшода, се опита да върже ръцете на сина си с връб, но всички върви все оставаха къси и накрая тя махна с ръка на това. Малко по-късно Богът отвори устата си и майка му видя в нея всички вселени. Тази гледка накара дълбоко да се усъмни, но после тя отдаде всичко на мистичната природа на сина си, която за нея имаше съвсем друг характер. Бог Кришна избави усиновителя си Нанда Махараджа от страха пред полубога Варуна и освободи пастирчетата от планинските пещери, където ги бе затворил синът на Майя. Освен това, Бог Кришна възнагради жителите на Вриндавана, които денем се трудиха неуморно, а нощем след тежката работа непробудно спяха, с издигани до най-висшата планета в духовното небе. Всички тези деяния са трансцендентални и доказват божествеността му. Посъветвани от Кришна, пастирите на Вриндавана спряха жертвоприношението за небесния цар Индра и затова цели 7 дни над земята на Враджа се изливаха поройни дъждове, които заплашваха да унищожат всичко. От безпричината милост към жителите на Враджа, Бог Кришна повдигна се на ръка хълма Говардхана, макар че едва бе навършил 7 години. Той направи това, за да спаси животните от яростните води. Когато в гората на Вриндавана Богът се наслаждаваше на танца раса, възбуждайки с сладкозвучните си песни страстни желания от съпругите на жителите на Вриндавана, един богат демон на име Шанкачуда от свитата на ковчежника на рая Кувера ги отвлече и Богът му свали главата от раменете. Демоните Пралама, Денука, Бака, Кешия, Аршита, Чанура, Мущика, 7-те бика, Шамбара, Видоратка и Рокмия, също великите войни Камбоджа, Мация, Куру, ожесточено ще се сражават или с самия Бог Кари, или с него, но под имената Бала, Дева, Арджуна, Бима и прочи. И след като паднат убити, тези демони ще постигнат или безличностното Брахмаджоти, или личната обидел на Бога в планетите на Вайкунта. Самият Бог, приемайки образа на син на Сатявати Вясадева, ще реши, че съставената от него ведическа литература е твърде сложна за ограничените хора, които имат много кратък живот. Затова той ще раздели дървото на ведическото знание на различни клони, за да го пригоди към условията на настъпващата епоха.